Отново се дундуркаме по гръцките тюкари, този път на остров Евия или Евбея, не знам как е по-правилно. Срещу нас виждаме планината Дирси, която е най-високата точка, най-високия връх това на острова. И от няколко страни го заобикалят и пресичат проходи и черни пътища. Част от групата ни чака на изходната точка до селото. А пък пътя продължава надолу, на северо-исток. Някакви много красиви завойчета и серпентини има и лидат на истинския бряг на острова. Обаче този път е доста кратък. Освен че трябва да се върнем заради групата и ако продължим по прохода, ще пропуснем друг интересен проход, който заобикаля от другата страна. Тук сме на прохода Гали или на заслона Гали, точно от другата страна на мястото, където бяхме в началото, точно от среща. Доколкото знам, има доста пътеки, които се качват нагоре от двете страни. Път няма, който директно да се качва към върха, поне и дори на мотор. Може би пешеходно трябва да се качим някакъв път горе, защото гледката ще е много добра. Най-вероятно ще се вижда и целият остров, всички посоки. И от водата от западния бряг, от източния бряг и континенталната част и Пелопонес. Тече и да плювам следващия път, да се върнем и да се качим пеша догоре, да видим каква е гледката открива. Данто каза я па ли няма да го мина този черен път и хукна пред мене бързо.
Пътя покрай морето е много яко и въобще не е толкова опасно, колкото ви притеснявахме, колкото изглежда. Пътя е много добре поддържан, много тъпкан и моторите се държат супер. Проблема е красотата и това ти трябва да се внимава, а не да влеем надолу във водата, защото може да има разсейване. Оказва се, че остров Евия е поредната перла на мотоциклетния туризъм в Гърция. Има всякакви пътчета, черни, асфалтови, скрити плажове, върхове с гледки и китни селца, долини, реки. Има дори минерални извори на брега на морето в скалите, където можеш да се къпеш в гореща вода. Главата ти да облива гореща вода, краката си да стиснат в морето. Общо взето е много интересно място за мотори, силно го препоръчваме да се разходите надолу до острова. Thank you.